В миналия епизод на Звездни рейнджери, Дино Грамотевица. Аз съм доктор Оливър, а това е първия ви час. Вие тримата сте наказани. Аз имам тренировки. Аз съм на компютърен клуб. Ако някой намери нещо преисторическо, ще ви отменя наказанието. Без мен не съм била тук и не знам нищо за вас. Махнете се, гадове! Кира, точно сега ли ще се оплашиш? Май да. Ако търсите някой да ви похвали тук, сбъркали сте адреса. Докторо, преди да избухнете, да обясним ли защо сме тук? Само ще си смея, ако му кажем. Но това е истината. Ще ни повярва. Добре. Киро изчезна. Отвлякоха я онези, които приличат на динозаври. Май не ни повярва. Наричат се тиранодрони. И вие знаете това, защото... Помагах при създаването им. Училищен проект? Дълга история. Сега трябва да разберем за какво е Кира. Дали няма нещо общо с това? Дай ми скъпоценните камъни. Кой е там? Покажи се да те видя. Дай ми скъпоценните камъни. За скъпоценност ли става дума? Виж, сбъркал си адреса. Понякога нося гривна, но... Чаках дълго. И няма да позволя едно нищожно момиче да се изпречва на пътя ми. Сега, казвай къде са динокамъните. Онези, които намерихме в пещерата ли? Да. Дадох моя на Конър и Итан. Питай тях. Може ли вече да си вървя? Майка ми ще се тревожи, ако закъснея. Ще вечеряме тортила и... Добре. Края на ресторантската храна. Ще имаш късмет, ако видиш храна отново. Много съжаляваме. Откъде да знаем, че камъните имат супер сила и гущерите ще ги търсят? Сигурно не виждате такива неща всеки ден. Учител, под чиято къща има руини от древна цивилизация? Виж, това е супер, но сериозно, приятел, кажи какво става. Първо, не ме наричай приятел. И второ, макар да е трудно, забравете всичко. Аз ще намеря Кира. Силата на камъните вече е в теб. Можете да ни кажете всичко сега или на другата родителска среща. Имаш ли си име? Изглеждаш ми позната. Моят господар ме нарича Елза. Твоят господар? Както и да е. Виж, смятам да си тръгвам. Не исках да направя това. Това е Зелтракс. Вие гаджета ли сте? Или сте само приятели? След нея! Като казахте, че сте помагали в създаването на онези тирано, как беше? Само се шегувахте, нали? Не беше предвидено да се използва така. Модифицираха програмата им. Преди време работех по комбиниране на ДНК на динозаври с машини. Партньорът ми, ученият Антон Мърсър. Богаташът, който изчезна преди години? Да. Малко след изчезването на Мърсъра, лабораторията ни беше нападната. Всичко бе унищожено или поне така изглеждаше. И виновникът за това се е върнал. Той нарича себе си Мезогог. И мислите, че той преследва камъните? Очевидно. Вижте, това е смайващо, но как точно ни помага да намерим Кира? Тя няма така да падне от небето. Как го направи? Нямам представа. Както бягах от този грозен гущер в лабораторията, изведнъж се озовах на предния капак. Невидими портали. Каквото и да е. Другият път ще си взема такси. А вие какво правите тук? Дойдохме да те спасим. Добра работа, но вече нямам нужда от вас. Сигурна ли си?
Мезогог си има нов слуга за мръсната работа. Не си достоен да споменаваш името на господаря ми. Ела сме доброволно или понеси последствията. Налага се да откажа. Мезогог е направил някои подобрения. Добре, това е много смахнато. Сега ме виждаш? И припадаш. Не можеш да се мериш с мен. Кажи на господаря си, че доктор Оливър се е върнал. Ще му съобщя, че битката е свършила, но войната едва сега започва. Това ли е всичко, което може? Да се махаме, става късно. Не искам вашите да се тревожат. Сигурно. Обяснете ни тогава някои неща. Ще ви информирам утре след училище, обещавам. Доктор Томас Оливър. Трябваше да се досетя. Зелтракс, готов ли е десантният кораб? Да. Добре. След първия удар на биозордите, започни въздушната атака. Жителите на Рифсайд ще решат, че се е върнал идиотът Лотор. Няма да разберат какво ги е ударило, преди да бъде твърде късно. Кирефорд, аз съм Касиди Корнел, телевизия Рифсайд. Знам коя си Касиди, нали учим заедно? Както и де. Как ще коментираш странните събития в района на Рифсайд? Например, внезапното приятелство между теб, Конър Макнайт и Итан Джеймс? Виж, Или по-скоро странните същества, които те нападнаха посред бял ден? Какво ще кажеш за това, а? не знам за какво говориш. Ето ме, добре съм. Но ти ми изглеждаш малко, да речем, бледа. Бледа? Сериозно? Мразя изкуственото осветление. Касиди, ако няма да изнасяш лекция за мезозоя, по-добре седни. Благодаря. Добре. Кой ще каже как е започнало всичко? Биозордите са в действие, господарю. Газ, няма да повярваш какво стана. Нека позная, стана тъмно посред бял ден. Така ли? О, виж това. Девин, ехо, какво има? А, да. Току-що чух, че механични динозаври нападат града. Грабвай камерата. Веднага. Почакайте вие двамата. Ученици, запазете спокойствие. Кметът обяви извънредно положение. Моля, явете се пред училището за незабавна евакуация. Повтарям, запазете спокойствие. Доктор Оливър, трябва да поговорим. Нямаме време. Мезогог е активирал биозордите и трябва да действаме бързо. Елате с мен. Кое е най-лошото, което може да се случи? Значи тези динозаври са ви приятели?
Биозорди. Термоядрени копия с ДНК на истински динозаври. Нека позная. Помага ли сте да ги направят? Боя се, че е така. Но точно сега ние, т.е. вие, трябва да ги окрутите. Аз ще направя едно БН. Което ще рече? Бягам надалече. Итан, почакай. Можеш да го направиш. И знам как да ти помогна. Откакто открих динокамените, пазя тези неща, за да овладеем силата им, ако се наложи. И как точно? С диноморфери. С тяхна помощ ще станете звездни рейнджери. Трябва да седна. Дишай, приятел. Не можем да бъдем звездни рейнджери. Затова трябва да умееш да летиш, да имаш свръхсила и така нататък. Можете. О, да, бях забравила. Вашите камъни са от астероид, който се е развил на Земята преди милиони години и е унищожил динозаврите. Щом открих силата им, аз ги скрих, за да не попаднат в лоши ръце. Откъде знаете, че нашите са добри? Камъните са ваши. Вие не сте ги избирали. Те избраха вас. Това обратимо ли е? Те вече са част от вашата ДНК. От тук идва силата ви. Но тогава защо Мезогог и гадините му продължават да ги търсят? Могат да овладеят силата им, само като ви унищожат. Добре, но да знаете, че това не звучи много въодушевяващо. Вижте, аз не съм искал да ставам супергерой. Камъните нямаше да дойдат при вас, ако нямахте силата да ги овладеете. Моля ви. И сега какво? Нужна ли някаква тайна парола или команда? Кажете само динограм пълна мощност и ще се трансформирате. Другото ще дойде само. Динограм? Какво ще кажеш за това? Харесва ми. Типично за теб. Вижте, знам, че сте много различни, разбирам това. Но ще трябва да работите в екип, защото иначе няма да успеете. Няма да е лесно. Никой не знае това по-добре от мен. Но вярвайте в себе си, защото аз вярвам във вас. Наистина. Наистина. Стигнахме. Това сигурно са те. Много си досетлив. Ще трябва да минете през мен, преди да стигнете до зордите. Нямам търпение. Готови ли сте, приятели? Да. Готов. Динограм! Пълна мощност! Направо супер! Да! Значи вие сте звездни рейнджери. Вижте оръжията си, те са в коланите ви. Веднага. Вижте. Страхотно! Невероятно! Чудесно. Аз имам тирано жезъл. Аз ще се бия с птероръце. Супер! Имам си трицерощит. Достатъчно. Нищо друго ли не можете? Довиждане! Приятно пътуване. До следващото падане. Замръзни! Първо ти. Итан!
Рейнджери, обединете оръжията си. Добре. Зет, Рекс, Бластер, готови! Огън! Успяхме! Видях вашите оръжия. Сега вижте моите. Огън! Добре, как да се бием с това? Овладейте зордите. Концентрирайте се. Предайте им мислите си с морферите. Да вървим. Добре. Вижте, огромни са. Успокой се, момче. Всичко е наред. Внимавай! Точно така. Аз съм ти приятел. Трицерозор. Успях. Да! Добре, моя ред е. Птерозорд! Можем да сме приятели, нали? Да! Конър! Тиранозордът е извън контрол. Направи нещо! Хайде, помогни ми малко. Тиранозорд! Гол! Да! И още нещо, съберете ги в едно. Ще успеете. Добре, да го направим. Да! Включваме се! Готова съм! Аз също. Комбинирани сили! Успяхме! Роботът ви не може да се мери с мен. Огън! Сега вече съм бесен. Насочваме се към тила. Ето го сърцето на кораба. Динос, Фредъл! Включи! Оливър ги е направил рейнджери. Приемете извиненията ни, сир. Трябваше да предвидим този развой. Да, трябваше. Нека това да ви е за урок. Не приемам пораженията леко. Не се разделите с тези гривни. С тях ще имате достъп до морферите. И ще комуникирате с мен. И помежду си. Доктор Оливър, знам, че сте много умен, че сте учени и така нататък, но искам да кажа, как успяхте? Ще ви информирам по-късно. Като казахте по-късно, дали Мезогог пак ще се навърта наоколо? За съжаление, винаги го правят. Те? Знам, че ви идва много. Несъмнено. Животът ви току-що се промени невъобразимо. Но ако сте заедно и помните, че сте екип, никой няма да ви победи. Никой.